Болница Лозенец вече няма да лекува политическия елит. Това решиха депутатите, като гласуваха на първо четене промени в закона за лечебните заведения. Така болницата вече няма да е на подчинение на Министерския съвет. Ние, народните представители, не трябва да се мъчим да запазим своите привилегии, защото това в никакъв случай няма да подобри рейтинга на Народното събрание. Предстоят още промени. Между първо и второ четене болница Лозенец ще премине към Софийския университет „Св. Климент Охридски“, увериха управляващите. БСП обаче останаха скептични и не подкрепиха промените. Те изразиха съмнения за бъдещия статут на лечебното заведение. Трябва да се каже, когато ние отнемаме от домена на Народното събрание, в къде отива? Кой е нейният принципал? Ще се приватизира ли тя? Има ли опасност при той лув, който се получава от нашето гласуване днеска? Има възможност тя да бъде приватизирана, тъй като тази болница, колеги, не влиза в списъка забранителния за приватизация по приложение едно от закона за приватизация и следприватизационен контрол. Болницата ще си, собствеността ще си бъде държавна. На Софийския университет ще се предостави правото на управление на лечебното заведение и съответно на медицинския факултет към Софийския университет. Съдбата на болница Лозенец отвори и друга болезнена за здравеопазването ни тема – изграждането на национална многопрофилна детска болница. Мога да ви кажа като педиатър, че целият ми живот буквално е минал в очакване тази болница да бъде построена и аз съм в края на моята кариера, остават ми 10 години, болницата 30 години още не съществува на територията на страната. За детската болница искам да ви кажа съвсем отговорно, че още тази година ще започне нейното строителство. Първоначалната идея на кабинета беше именно болница Лозенец да се превърне в национална детска педиатрия. Впоследствие обаче бе решено да се строи детска болница на мястото на тази изоставена сграда, която е част от Александровска болница.